Ехо, здравейте, приятели! Днес ще си говорим за моето откритие. Това е новата козметична марка на българския пазар, която е италианска, казва се Lycan. И много бях щастлива да видя магазина в Сердика център в София. Чувала съм тази марка в видеята на италианските влогъри. Така че в момента, в който прочетох името на магазина, вече ми беше ясно за какво става въпрос. Много интересни неща има вътре. Напомня ми на Кико, но по мое мнение е по-качествено от Кико, въпреки че може би като цени, същото е като цени. Не, може и Кико да са по-скъпи за мен, е по-добро качеството от Кико, поне от гледна точка на кремообразните продукти. Кремообразните сенки бяха първото нещо, което си купих, просто за да ги пробвам това прекрасно златисто-розово, защото искам да изпратя голямата ми дъщеря Изабела, искам да й дам нещо на лагера, което да е подходящо за нея, да е съвсем леко, тъй като тя не обича силен грим, да е съвсем леко, така че да може да си го слага върху клепача, тук да си прави хайлайт на буските, дори на червило седи невероятно, невероятно. Не знам сега дали ще се види върху това ми червило, но тъй като го пробвахме вече и знам, наистина седи невероятно на устните, се получава един такъв 3D ефект. Секунда само. Поради тази причина го купих този продукт, кремообразните сенки. И тя беше много мила, жената в магазина, каза ми, след като ги размажете, не изсъхват веднага, в смисъл не са някакви на секундата да се фиксират и да не можете да ги разнесете по окото. Съвсем нормално време, може би около една минута, за фиксиране, след което тя ми каза, ще останат през целия ден. Викам, да бе, добре, ще останат през целия ден, други ден, нали? Трябва отгоре да сложа сухи сенки, нещо да го фиксирам, па да му пръсна в Fix Plus. Тя ми каза, не гарантирам ви, просто си сложете само това на очите. И аз си казвам, имам мазен клепач. Няма значение. Колкото повече наслагвате, защото бихте могли да го направите по-наситен цвета, също не се отлага в гънчиците на окото. И наистина в най-голямата жега издържа. Жестоко е. Отидох още един път естествено до магазина, при което си взех този цвят, не можех да не го взема. Разберете ме, просто го обожавам, това лилаво. Лилаво-червено. Лилаво, обаче не лилаво-синьо, а по-скоро лилаво-червено. Не знам как излиза на камерата. И съответно, какво да ви кажа, просто са наистина невероятни. За лятото мисля, че това е страхотно попадение. Цена по принцип 13,90 е цената. В момента са на промоция 11,90. Така. И третия вид, който купих от тези сенки, е цвят, който се надявам да пасне на моята приятелка Марленис, тъй като ако сте гледали видеото, знаете, тя се заминава от България и на мен ми се ще да я изненадам с нещо, което да й е полезно за мястото, където отива. И поради тази причина реших, че на нея най-много ще й отива ето това, този цвят, бронз може би, да, бронзово, светло, много приятно. Ето сега ще го разнеса и него, за да можете да видите. Да, много яко. Много яко. Надявам се, Марлени, с идеята ми е също да може
това бронзово, този бронзов цвят да си го слага не само на клепача, а също да си прави хайлайт на бузите, на нослето и така да си го разнесе също и за червило, разбира се, става чудесно. Въобще прекрасни кремообразни сенки наистина за мазни клепачи са супер! Препоръчвам ви ги с две ръце. Другото, което трябваше да си взема оттам е тези, малко съм ги пъхнала наобратно, изкуствени мигли. 14 лева струва, 13,90 с лепилце. Те са натурален тип, не са нещо супер хард. Това, което ме изуми, когато се прибрава вкъщи да ги пробвам, е, че много рядко ми се случва да са ми големи, да са по-големи от очите ми. Тук обаче ми се случва точно това. Много рядко изкуствени мигли, ето сега ще ги сложа само за да видите, че аз всъщност, аз трябва да ги отрежа. Знаете, че изкуствените мигли винаги се режат в края. Ето го, надявам се, че може да се види. За първи път ми се случва изкуствени мигли да са ми големи. Супер! Продължавам с следващия продукт, който исках да ви покажа и който ще ми помогне да си завърша грима. И това е пигмент, който е в този цвят. Пак бронзов, номер 12, който поставям на върха на клепача, така че да има, да се получи по-изразително, да има дълбочина и да бъде по-красиво окото. Иначе, когато е само един цвят, става плоско. Става плоско. Така че този пигмент също много ми харесва. Мисля, че струваше 9,90. Чудесен. За всичко става. И за върху очите, и за хайлайт да си го използвате. Чудесен. Следващото, за което искам да ви кажа, че си взех, е тази спирала, която е Magnetic Eyes. И виждате колко е страхотно, много яка опаковката. Тя е водоустойчива. И за мен това е много важно лятото, защото не искам да ми се разтича грима в яката жега, особено на морето. Прави миглите плътни, обемни, наситени с черен цвят. Прекрасно. Апликатор е от най-ново поколение. Ето го, тези гъвкавите. Знам, виждали се. Най-ново поколение апликатор. А пък вътре е обогатена с пантенол и провитамин B5 и от Lycan обещават 15 часа издръжливост. Леле! И последния продукт, така за десерт съм оставила едно червилце. Знаете моята слабост към червилцата. Искам да забележите, че съм се удържала само с едно червило. Само едно! Разбира се, изкушението беше огромно, защото имаше много видове, много цветове, дълготрайно течно червило, матов и кадифен. Завършек. Лесен за нанасяне, меката и кремообразна текстура, обгръща устните, като ги прави пълни и обемни. Интензивен цвят, силно покритие. Сега пълни и обемни, не мога да ви кажа прави ли устните, но е удобен апликатора за разнасяне и действително цвета е много наситен. Наистина получавате цвета, който е, тъй като е прозрачна опаковката, предполагам. Цвета е същия, матов завършек, издръжливост. Издръжливост, какво да ви кажа, издръжливост, колкото ядете ли, няма издръжливост. Ако ядете, го няма. Трябва да го слагате. Но е много красив цвят, ще се съгласите с мен. Много красив цвят. Пак лилавата гама, кой какво прави, аз съм в лилавата гама. Нещо в момента на такова настроение. И с този последен продукт,
на Lycan, завършвам, тъй като ми свърши батерията на фотоапарата, последни изречения. Надявам се, че съм предизвикала вашия интерес. Посетете магазина на Lycan в Сердика център и със сигурност ще откриете нещо и за себе си, за да направите лятото си малко по-цветно. До скоро! Чао!